Acum vimane. Разрешете-ми от името на ръководството на Земеделската кооперация да открие празника на Лозара и да дадем първо правото на главния агроном на кооперацията да зарежи и с това да си пожелаем през 1992 година да има голямо плодородие. Заповядай, господин Гълъбов, полиция на Юлина. Днес, 14 февруари, е празника Трифон Зарезан. На този ден излизат хората по земята, зарязват за по-плодородна, по-богата, повече производство на грозде през годината. На този ден всички с музика, с веселие пият и се веселят от ранна утрин до късна вечер. Ние тук сме се събрали в тази група. Идваме на масива от 1000 декара на село Любеново. На този сорта тук е памит. Да зарежеме аз зарязвам първи и те хората знаят как се реже, но нали, трябва един да зареже. Не всичките можем, но един трябва да зареже. И с това нещо откривам празника Трифон Зарезан. Да е честито! На отрязаната главина. Пак по обичай, на отрязаната главина се залива с изкрящо вино. Слага се с месо, сланина, да бъде благодатна. Много няма вид, бе. Много няма вид. Показват сега, знаете, когато пръчката... Това е нормално. Преследателът ме допълва. Когато пръчката я завиваш и не се чупи, значи ще има берекет, ще има плодородие. А така, здраво! И здраво вино от мето. Нека някой след мене, някой стар лозар, отиде в по-възрастта да зарежи тук, да участва в нашия ритуал. Thank you.
Той дошъл с кучето за порция, бе. Еми, той взема два дяла, човека. Румене, ако се оживя днеска, снимаш без пари. Thank you.
Бошка! На мен така ми знаеш. Сега, и сега, заповядайте. Кой е той? Ти ли беше царе? Ти ли беше царе? Царе на работа ли сме? А, така. Слушай, Петраки, там сега тая сутрин разбрах една работа. Не знам дали е верно. Никой не ти ме черпя. На тая дата се заближава на дата. Аз че не е разбрах. Той за да ме черпи човек. Браво, браво. Браво, честина за вас. Снимай, братовчена си, бе. Що не дойдеш да зарежеш на горното лозе, ми ловиш на твоето? Не мога да се. Това е то. Шаран, тук ли си? Коне,
кооперация Златко Гълъбов за приветствие. Скъпи лозари, по стари обичай, днес, 14 феврари, в цялата страна се празнува денят на лозаря, тъй нареченият Трифон Зарезан. Насякъде на този ден се пожелават спорна работа, богато плодородие. На този ден си правят отчет за постигнатите резултати през изтеклата година. На този ден, от ранно утро до късна вечер, се лее изгрящо вино и пищни козби. Ние, трудови колектив от село Любино, с гордост може да отчетем изтеклата година за успешно за нас. Спокойно можем да се почерпваме и да се веселим. След като имаме тези 89 тона грозде, за 1 221 000 лева. По сортове, от Мерло 59 тона за 129 000 лева. Сторгозия 208 тона за 310 000 лева. Рекацители 98 тона за 194 000 лева. Памит 423 тона за 494 000 лева. И от Кастели 98 тона за 190. Заедно с лозарите тук са и нашите механизатори. Ден съчетан по решение на управителен съвет по икономически съображения. 3 000 000 лева. Да нали те закрият най- и поправят всички наши грешки и неудачи, какъвто е пример за царите за лично ползване. Да нали тези хора в малопроверен състав изкарват трябва за цялото ни население. Каналите в Студипек са на своя пост с такива хора като лозари, механизатори.